Здравейте, скъпи приятели, брати и сестри! Може би се питате защо тази вечер сме тук. Някои хора очакваха да бъдем тук, някои може би се питат защо сме тук. Истината е, че от няколко дни обикаляме различни квартали на нашата махала и правиме тези евангелизации с цел Бог да благослови махалата ни, Бог да изцели семействата ни, Бог да благослови семействата ни. Всички ние се нуждаем от Бога и няма никой по-голям от Бога. Всички ние се нуждаем от Бога. Ето за това правиме тези евангелизации с една цел. И целта е да се върнем при Бога. Защото извън Бога ние нямаме живот. Извън Бога ние не сме никой. Скъпи приятели, ние сме хора, които сме се покаяли. Ние сме хора, които сме вярващи. И по тази причина ние трябва да дадем цялата слава на Господ. Затова ще помоля всички вас. Нека наведем глава и се помолим. Да се помолим, защото всеки от нас има нужда от молитва. Всеки от нас има нужда от Бог. Всеки от нас в даден момент вика към Бог. Не чакай да стане късно. Не чакай да се случи нещо лошо в семейството ти, за да търсиш Бога си. Сега е благоприятното време. Сега е благодата и мирът Господен. Сега е милостта Господна. Нека наведем глава всички и нека се помолим. Господи Боже славни, тази вечер ние сме ти благодарни за това, че сме тук на това място, че можем да издигнем глас на молитва от това място, от този площад, от тази махала. Боже славни, тази вечер ние те молим, Господи, да докосваш всяко едно сърце, защото няма никой по-велик от Теб, няма никой по-голям от Теб. Боже, Ти си наша сила. Чрез Тебе ние се движим, живеем и съществуваме. Господи Боже наш, тази вечер ние се молим на това място, за да може Ти, Господи, да благословиш махалата ни. Господи, ние се молим от това място, за да може, Татко наш, Ти да благословиш този квартал. Да благословиш и изцелиш всеки мъж, всяка жена и всяко дете. Боже славни, тази вечер ние всички осъзнаваме, Господи, че без Теб ние сме нищо. Боже, тази вечер ние осъзнаваме, че сме били далеч от Теб. Но сега, Татко наш, ние се връщаме при Теб и те молим да ни приемеш такива, каквито сме. Боже славни, молим Те, чрез огънят на Святия си Дух, Ти, Боже, да предразположи сърцата ни, да простиш греховете ни, Боже. Господи, да ни приведеш при себе си. Боже, ние се молим за благословението на този квартал, за изцелението на този квартал. Ние се молиме, Татко наш, Господи, всеки да благоуспява в Твоето име. Боже славни, за това те молим. Ти, Господи, който си свят и могъщ в сила и слава, Боже, да ни приведеш при себе си. Молим се в името на Исус, пред когото се прекланяме и казваме амин, амин, амин.